Ай, сега, за уважението към по-възрастните актьори в театъра, за амбицията на всяка цена, за куп прелюбопитни неща, Борислав Захариев или, накратко казано, Боби Турбото. Намираме те в сатиричния театър преди репетиция или представление. След малко ми предстои да излезе на сцената с моя авторски моноспектакъл «Извънземни страсти». Намирате ме в гримьорната. Това място не се ползваше от моите колеги, които дойдоха. Това място, на което в момента аз седа. И седнах и влиза директор и ме вижда и вика: вика, никой не го ползва това място, ти как го реши? Вика, ми нямаше друго свободно. Оказва се, че това е мястото на Георги Калоянчев. До него тук е седял Георги Парцалев. Това са някакви имена, които остават завинаги в, нали, в съзнанието на хората, въобще не само в моето. А другото, което ме респектира, е снимките долу, като минем по коридорите, тези с актьорите, като Невена Коканова, като Стоянка Мутафова, Татяна Лолова. Нали. Това са все имена, на които аз се чувствам горд, че съм в трупата на сатиричния театър и въобще, че имам възможността да седа дори на това место. Спомена «Извънземни страсти» с голям успех. Вече толкова време играеш този моноспектакъл. В кои други представления участваш? Излезна премиерно представление на «Всички обичат Гари». Това е на голяма сцена на сатиричния театър. Другото представление, в което играя, се казва «Без задръжки». Следващото представление, в което играя, се нарича «Сатирично кабаре». Там играя Бай Ганю. Радвам се, че в нашия театър публика има. Аз съм щастлив за това. Кажи ми, коя е така най-голямата твоя извънземна, ако мога така да я нарека, страст? Когато изкача някой връх, независимо кой, когато съм на върха, отгоре усещам нещо, което е неземно и нещо, което има извънземно в него. Самата природа, може би, е източника на тази енергия, защото там е прекалено чист въздуха, знаете, горе на 2500 метра, колко е чисто и колко е хубаво. И затова, когато изкачвам върхове, аз доста често го правя, защото за мен това е храна, това е батерия, това ме зарежда, това ме кара да се чувствам жив. И така горе на върха, като че ли се чувствам най-така, в добрия смисъл на думата, луд. От хубавите или от лошите неща човек се учи повече? За съжаление, от лошите. Хубавите неща не учат на нищо. Те остават завинаги в съзнанието, в спомена, в ума, но за съжаление човек според мен се учи от лошите неща. Поне аз съм така, когато ти се случи нещо лошо, виждаш си грешката. Повтарял ли си грешки? Повтарял съм грешки. Да, повтарял съм грешки. Много пъти съм повтарял грешки, за съжаление. Сигурно и продължавам да повтарям. Но пък взимам поука. Ако не от втория, от третия път, взимам поука. Вярвам, че човек, докато е жив, се учи, докато е жив, се развива, докато е жив, се усъвършенства. Знаците на съдбата, вярваш ли? Случва ми се нещо да стане, което да ме накара да вярвам в знаците на съдбата. Но като цяло аз много-много не вярвам в съдбата. В смисъл такъв, че от теб си зависи каква ще е твоята съдба. Не вярвам, че всичко е предрешено и че едва ли не всичко е написано. Какво си готов да пренебрегнеш, да рискуваш в живота си само и само да си постигнеш някаква цел? Амбициозен ли си на всяка цена? Да. Определено съм амбициозен и съм готов на всичко, за да си постигна целите. Нямам страх от нещо, което, примерно, да ме накара да се откажа или да се предам. Не. Смятам, че трябва човек да се бори до край и смятам, че той трябва да е готов на всяка цена, на всичко, да постигне целите си. Аз това нещо не го разбирам. На всяка цена. Според мен, какво значи на всяка цена? Автоматически, що ме на всяка цена, то значи губи смисъл всичко. На всяка цена, естествено, хубаво е да си амбициозен, не е лошо. Хубаво е да си гониш целите, както кажеш, но какво значи на всяка цена? Всяка цена означава, че абсолютно никаква пречка пред тебе не трябва да мине, включително и да правиш нещата по не съвсем почтен, не съвсем честен начин. Да не говоря за някакви по-страшни неща, които можеш да направиш на всяка цена. Съгласен съм, но мисля, че той специално го каза просто така, пък смисъл на това беше готов всички усилия да инвестира в това да постигне. Не, наистина искам да внеса яснота, защото така може би погрешна представяща се. И не само него. Той иска да каже просто да не се отказваш. Не е целта, оправдава средствата, не е Макиавели, просто не се
отказваш от много хора. В случая прозвуча така по този начин, за това казвам. Може би идеята не е неговата. Никой не, на всяка цена такова нещо не трябва още да има, ако го извадим. Няма също страхове, няма в пътя към това. Един страх трябва да имаме всички и то е страх от Бога, според мен, правейки нещо, което не е вреда на нещата и е това на всяка цена, за което ти говориш. И това за пореден път за хубавите и лошите неща. Не мога да разбера защо искаме винаги да се учим. Той дори каза, хубавите неща не учат. Защо да не учат хубавите неща? Не е ли по-добре, когато си направил нещо добре, да се стремиш по същия начин да направиш, за да получиш това одобрение, примерно, отколкото някъде да сбъркаш обязателно, за да знаеш, че това нещо не трябва да се прави. Юли, пак ще ти кажа отличен опит. Аз ще говоря за себе си. Само ще ти кажа секунда. Примерно, когато ми случи нещо гадно в живота и даже може не съм го извършила аз, може някой мой близък, мен това ми обица и това ме движи напред. Според мен това също го казва той. Но аз и Юли го разбирам, защото фактът е, че като случи нещо хубаво, ние подценяваме образователната цел на нашите успехи. Давам си пример. Да кажа, моята втора книга, благодаря на Господ и на читателите, беше много успешна. И аз сега, защо да не си кажа, я да погледна какво правя добре, а не когато съм се провалил да си кажа, я да вие какво правя зле. В случая мога просто да кажа, това е направено добре, то работи, нека да го продължа. Сигурно така е при вас. Аз лично хубавите неща много им се радвам, но ги забравям бързо. Между другото, Неистина. Неприятните неща, които са ми станали в живота, не са малко в моя живот, те ме движат. Точно за това, между другото, когато говорихме за тефтерите, е хубаво да имаш и такъв, в който си записваш хубавите неща, които си постигнал, които си правил, за да можеш да ги препрочиташ и тези неща да те дърпат нагоре. Да, мисля си, че повечето е така, Юка, и ти си така, с всичките си успехи, да, те са прекрасни, добре дошли, но се вглеждаш и по-често си мислиш, какво си сгафил, къде не си направил нещо как трябва, а наистина могат да се движат и сила и успехите и хубавите и би трябвало, но така сме устроени, сякаш, хубаво е, то добре дошло, че е хубаво, ма гледай лошото, защото грешните стъпки дават повече уроци просто. Това, нали, успехите също. Самия факт, удоволствието, което изпитваш, като постигнеш някакъв успех, трябва да ти е достатъчно мотивиращ стимул, за да можеш да продължиш да правиш такива работи. Сега в една реклама се мотивирайте да продължим натам, защото много интересни неща сме ви подготвили днес, като зрители. Да видим. You ain't no one else around. I'm living with the blindfold, gagging blind. I don't mind.